Екшън във влак с това продължаваме. Кондуктор разцепва веждата на пътник, когато двамата започват спор за качеството на обслужването в железницата. Що за спор е това, за да се стигне до сцепена вежда? Нека да видим ситуацията, защото имаме кадри, звук и картина от български влак. Спор между персонал и пътник. Какво се е случило, какво са си казали, да видим. А кажете сега как сме се наредили от 8 часа влак. Как сме? Добре сме! Супер! 8 часа влака пътува и ето. Ти добре ли? Може това да послуш? Това е биеш, бе! Може това да послуш? Може това да послуш? Това е биеш, бе! Началник, това си имаш ли? Началник, питам ли се на мене? Може ли за малко началник? Майка началник ще ти дам ти, бе! Начално ми падна, бе! Това убия някой, аз си казвам, ей, копа ли там? Ето, бе! Това убия някой! Той седи долу! Началник, може да бе, гледай, че ми пасна главата! Началник! Да, много неприятно пътуване във влак. Това е някакъв абсурд. Кой е в този сблъсък? Кой е с разцепената вежда? Кой как е сцепва? Румен Бахов за този абсолютен, пълен абсурд, както си му е и рубриката. Добро утро. Добро утро, Мира, Вики. Добро утро на Светослав Велков. Цепна ли ви главата кондуктора? Да, сцепи ми веждата с железен ключ за прозорците този, който е. Сериозно? Да, без да го провокирам нищо, само заради това, че снимах във влака. Клипа, който не изпрахте, обаче си чуват и други реплики. Да, заплашваме, че ще ме убие, че... А вие провокирахте ли го по някакъв начин? Не мисля, че... Бихте ли не разказвал какво точно се случва в този момент? Общо, взето аз си говорих с други хора и снимах във влака, че е пълно... Няма къде да се седне, защо не са закачили още един вагон, примерно. Защото софиянци тръгват петък за село. И си снимах, той ми каза да спра да снимам, аз му казах, че няма да стане. Че не може да ми каже да спра да снимам. И той ме удари с железния ключ за прозорците, който. И ми разцепи въждата. От главата ми тръгна страшно много кръв, окото ми затвори. Това беше преди 3 дена, така че вече съм по-добре. Имате ли медицински документ, който удостоверява? Не, не съм вадил. Да. Но той има достатъчно свидетели на случая, така че... Вие обидихте ли го, напсувахте ли го? Не, не съм го псувал. Категорично. По отношение на негови роднини не е имало никакъв коментар? Не. Разбирам. Той съвсем спонтанно влязохте в спор. Да. Той му удари от нищото. Ивайло Георгиев, директор продажби и обслужване в Български държавни железници. Добро утро. Добро утро. Чухте какво каза господин Велков? Да, ние сме запознати с така възникнали инцидент в влака и бих искал да информирам всички граждани и клиенти на Български държавни железници или БДЖ Пътнически превози, че ние ще бъдем безкомпромисни към подобно поведение на наши служители. Също така ще бъдем безкомпромисни и по отношение... така едно поведение на пътниците в така подстрекаващо конфликти или така пътуване без документи. Само за момент. Господин Велков, приближете се, ако обичате. Да. Искам, вземам повод от думите на господин Георгиев. Вие с документ, да, редовен ли пътувате? Да. Такава ли е вашата информация? За сега предварителната информация е, че е имало пътници без билети. Но господин Велков? Не мога да твърда това нещо. В момента случая се разследва. Проверката ви показва ли, че казаното от господин Велков отговаря на истината? Не мога да твърда. В момента имало е пътници, които са се качили от гара София без билети. Заплащани са билети по цени в влака, но конкретно сега все още нямам необходимата информация и не мога да твърда убедително, че гражданина е бил без документ за пътуване. Да. Господин Велков, позараснала ви е веждата? Да, позарасна ми вече. Да. По-добре си. С този кондуктор, ако се засечете отново във влака, ще имате ли спорове на тема, що е то БДЖ и качеството на обслужване? Не мога да кажа, не знам. Да. Ще бъдете ли по-въздържен или отново? Не знам. Искате ли да кажете нещо на кондуктора, имаме много малко време? Какво да му кажа? Да внимава с ключа. Да, да внимава с ключа, както кажете. Да.
Благодарение на господин Георгиев, благодарение на господин Велков. Надявам се, че през срещата между Велков и кондуктора следващия път всичко ще приключи по-цивилизовано. Да, дори и Велко да реши да снима клип за моята новина. Абсурдно е това да има, абсурдно е да има насилие в влака. А другото, което искам да се чуе много добре, мисля, че отговорност на БДЖ, ако някой се е качил без билет във влака и влака е тръгнал. Както не мога да се кача в самолет без билет, би трябвало да има такъв контрол, както навсякъде по света не мога да се качиш без билет, а качиш ли се, те смъкват с полиция. Така че не може оправдание за възникнало насилие да е, че някой се е качил без билет. Това си е отговорност на този, който кара влака, този, който управлява железниците, този, който упражнява или не упражнява контрол. БДЖ. Критична си